Изневяра. Не е просто изневяра. То е предателство, душевно убийство, извършено тихо и без свидетели. Първо умира думът, но не с трясък, а следа на празнота. Маса за двама, на която седиш сама, с въпроси вместо думи. После идва ред на сърцето, кървящото сърце, не от удар, а от истини, които разкъсват отвътре, думи, които не крещят, а бавно те довършват. Надеждите падат една по една. Мечтите захвърлени като ненужни дрехи в чужда стая. И стоиш, гледаш как целият ти живот се стича между пръстите като пясък, смесен с кръв и спомени, който не може да задържа, колкото и да стискаш. Най-жестокото не е болката, а празнотата след нея, че нищо не свършва до край. Остават руините. Оставаш жива след едно предателство, което убива всичко, освен тялото. Стените още стоят на този дом, но вече не пазят. Смехът е спомен, а вечерите кухи, пълни с въпроси. И после идва ред пак на сърцето, разбито не с вик, а с тиха пукнатина, през която изтичат надеждите, мечтите, вярата и общото ние.